Още много големи пари пристигат. Също така, музикални поздрави за Дербой ТВ. Дербой ТВ, окри си ги на бе. Дербой ТВ, омето се чо ги на бе. Дербой ТВ, айте ги на бе. Също така, да не пропуснем нашия брат Аслан ТВ. Най-високо качество. Ама след Татаро ТВ, без да си правиш номерата. Днеска те са хората. Само за Татаро ТВ, окри си ги на мела, окри си ги на мела. Жанена, окри си я ни я било ти ги на мела, е Татаро с ги джамел, леле ми те ки на раба, Жанена. A vilo omento ostecho E ta duro schiette chi la pena Giannina Mezzo Mezzo Amarino vengi chi la va Giannina Ai de stari neo crisi Ostecho vento chi la pena Amarino vengi Значи само да ти кажа нещо. Какво ще ми кажеш? Чакай бе! Да знаеш, че това е моята публика. Аз казвам, пляскайте, това не е Сандански, това е моя град. Ямбол, да знаеш. Айде, ти си! Айде, Степчо! И моята публика е вече. Вече да, вече да. Значи, това е Кристиан Шаламанов. Който много обичам, да знаете, ние сме от един край с него. Много го обичам, нямате къв, аплодисменти! При нас... Чакай бе, като... При нас няма надпревара, аз, хай, той няма такива работи. Ние сме едно цяло. С очите си гледате, че няма това-онова. Дай, Кристиане!
Аман, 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 аман. Это дурушки кино, мама. Это дурушки кино, мама. Vamos se meter as coisas. Viaja! Ratatata, tigada, tigada.